Се виждах в качеството му на премиер. Тъй или иначе имаше много стачки, много протести и в една или друга степен трябваше да се срещаме с институциите за да решаваме проблемите. Но аз нямам спомен той да се е оплаквал, че не може да се справи вътре с някаква опозиция в БСП. Много странно. Не знам не съм чул за това. Обикновено научавам за разговорите на Трънчев с бившите комунисти от техните мемуари. Не бих могъл и не бих си позволил да правя интерпретация на причините, на обосновката за тези неща. Няма го Андрей, за да може да се защити, да може да каже какви факти седат зад неговата теза. Но я смятам за недостоверна теза. Ще почна хронологично. Тъй като края на 89-90-та година Константин Тречев като председател на Подкрепа беше в най-тесни връзки с мен ежедневни, а някой път и понякога и няколко пъти на ден. Получаваше пълната подкрепа, ние го свързахме с два френски синдиката, той беше идвал там. Още по време, когато го гонеха. Да, и преди това, разбира се, но в този период той се съветваше изключително много, нали? Директно. Аз бях, разбира се, винаги внимателен за даване на съвети, защото съвети лесно се дават, когато са на разстояние. Не мисля, че той е дирижирал тази работа. Той не беше такава фигура голяма, как моля ви се. Да. После вие сигурно разполагате с речите, които са произнесени на митинга, за да мислите, че Бояджиев, който въобще не се мярка из тези информации, подпалвача. Господин Бояджиев задочно го познавам от дисидентския период, да го кажем, преди 10 ноември, защото сме се чували по телефона. Той ни уреждаше интервюта с западните радиостанции. Ние му звънем и той каже, след половин час ще се обади Румяна Озунова от Свободна Европа или Еди кой си от Дойче Веле и така нататък. Хубаво, но познанството ни беше задочно. Разбира се, след събитията и това, продължавахме да се чуваме от време на време по телефона. Първо искам да кажа, че ние бяхме неформална група, емигрантите, които помагахме. Тук бяхме на приятелска основа. Всичко, което сме го правили частно. Без никаква финансова подкрепа, защото нали, се разправяше, че служби, това дори в документите на Държавна сигурност сега, които ни следяха, чета, че нали, с помощта на френското разузнаване и това, просто те не са могли да си представят, че може да се правят такива неща без подкрепата на някакво разузнаване. Ние ги правихме без. Един ден той в телефонния разговор, аз вече знаех, че те бяха получили от него, не беше тайна, че бяха получили първата помощ от около 250 хиляди лева, нещо такова, от правителството на Луканова за синдиката Подкрепа. Нали, за функциониране, демократизиране и т.н. И Константин с неговия стил, нали, а той е много, все пак той е малко егоцентричен, всички знаят, и обича прожекторите, обича да бъде канен, обича да се среща с големи хора, нали, и т.н. И той ги приемаше често Луканов, нали, и официално той беше първо. И казва, той вика, поиска да говорим на 4 очи, нали, и ми каза, това беше свързано и с петолъчката, доколкото се спомням, и ми каза, виж, вземи, помогнете, ако искате малко, защото с нашите чугунени глави аз не мога да се оправя. Нали? Помогнете, направите малко шум около партийния дом, разбира се, пък може и нещо повече да направите. И Константин, пълнах повече. Той служава и клечката да му се тегли, в такъв смисъл, ще му е казал той. Нали? Но да ми помогнете срещу нашите чугунени глави, защото сам аз не мога да се приборя. И това му дава
и един нюанс, че той пък може да им помогне финансово повече да се завъртят. И Константин ми каза това нещо по телефона. Аз далеч бях от мащабите на всичко това в този момент. Нали? Но към Константине, аз не им вярвам и внимавай, защото тези хора къде могат да те завидат и докъде могат да завидат нещата. Не влизай в... Много не сме в ситуация да влезем да играем и големи игри с тях, защото първо и нямаме такъв опит, нямаме такава база, каквато те имат, информационна и т.н. Сега Петър Бояджиев, разбира се, така една, както се оказа, твърде странна личност, защото така моето впечатление беше за един яростен антикомунист, който наистина в конкретни моменти ни е помагал, а ние общо взето това ни беше основната идеология. След това този човек дойде в България и някак си така по твърде странен начин той се хвана именно с тези комунисти. Дори беше, ако не се лъжи, и техен кандидат. Сега това нещо, безспорно, че повдига определена група въпроси, но аз не се наявам да ги коментирам. Нямам спомен Луканов да е искал от мене намеса. А и между другото, дори от това писмо не става ясно, бил съм подведен в какво? Да организирам метеж, палеж. Значи той отрича и че сме го обсъждали. А пък ние толкова го обсъждахме, защото те заради това не искат да го пуснат. И ако аз не бех се намесил Фреди и т.н. да се свършим, той нямаше да замине. Сценария ще се наложи, защото е следствен. Нали? И аз му казах, ти не можеш да се притесняваш в този процес, защото друг го е запалил. Ти си забъркан в тази работа. Ти можеш да манифестираш, можеш да отидеш, можеш да крещиш т.н. против петолъчката, но да ти инкриминира, че ти си запалил процеса, дома, нали, малко трудно. Трябваше да има едно хубаво разследване, за което ние между другото настоявахме, включително с западни експерти, колеги от Запад, шефове на синдикални централи. Това между другото е вярно, че той и жена ми са започнали да организират така общественото мнение, най-вече имигрантите, но по друга линия се организираха профсъюзите. И искаха във Виена да направят контрапроцес. Ако тук безумието стигне до степен наистина да има някакъв процес. Още повече, че аз бях вече гърмян, знайки, също ми пукаше от тия момчета, нали? Но до такова нещо не се стигна. Както виждате, ето, вие ми четете част от... това е следствие, не е дело още. Следствено дело е по-точно, така ли е точният термин, с което нито съм запознат, нито някой ме е викала, поне така от... за обща култура да се запозная с това дело, което го прекратяват, за какво е говорено, кой какво е казал и така нататък. По това време Държавна сигурност имаше необичайно повишен интерес към личността на Тренчев. Моя секретарка тогава беше доста близка на Тренчев. Даже по негова препоръка тя влиза в СДС. И точно по това време никъде беше викана малко след това, от Държавна сигурност да свидетелства. Не е свидетелство. Отказал да дава каквито и показания. Тогава излезе и псевдонима на Тренчев, агент Павлов. И факти, които бяха около него, че с цял нужда да предотврати някакви размери на наркомания сред подрастващите, той бил принуден да дава сведения на Държавна сигурност. Ако Луканов е споделял с Тренчев, по-скоро го приемам като намек, а не съюз. Да сваляме старите кадри. По-скоро като намек. Ако се усети, ако не се усети Тренчев, може би не го е разбрал даже, както той после го опровергават, колкото разбирам, нали, казва, че няма такъв разговор. Да, може би не го е разбрал даже, ако е имал такъв намек. Но не изключено да му е подхвърлил. Луканов е бил
човек с други виждания, може би в момента, по-бързо да мине този процес на задръжки и прочее.